Razer Naga Epic. Това е ексклузивен анбоксинг, защото това е първия семпъл на Naga Epic, пристигнал в България. Още дори никой не го е отварял на родна земя, така че това е един ексклузивен анбоксинг на новата Naga. Както знаете, това е апдейтнатия модел на ултимативната ММО мишка Razer Naga, която след като е ултимативна, а това е епик, значи става епично ултимативна мишка. Така, защо този модел е епик, ще разберете след малко. Кутията, както виждате, отпред има мишката, лилави надписчета, шарен кеф, луга, частичен велак, лъскав кут, стани лого, другата страна лого и трите основни фичера на мишката, а именно, че работи в жичен и безжичен режим, има 17 бутона и многоцветна подсветка. Отзад виждаме разни специфични неща, свързани с мишката, които ще разгледаме след малко заедно. Отпред имаме обичайните неща, като обръщам внимание, както знаете, отскоро Razer въведоха 3 степени на продуктите си. Имаме Essential, които са основни, експерт и елит тип продукти. Naga Epic, както се досещате, е елитна мишка на Razer. И нека да видим какво е в кутията. Аз често казвам, нямам точно представа какво е разположението вътре, защото, както ви казах, това е първия... този път си имало нещо закъсне. Това е първия семпъл на мишката, пристигнал в България. Тя ще е налична на пазара малко по-късно, надявам се този месец още. Доста впечатляваща черна кутия, лого на Razer, приятно зелено от всички страни, релефно, изглежда много прилично. Кутията си има мекичко, за да не би случайно мишката да се нарани. Оставям на страна. Първото, което виждаме в кутията е мишката и док станцията. Сега ще ги преместим, за да разгледаме какво друго има в кутията. Обичайният наръч от документи, който този път е малко по-дебел от обикновено, но е доста масивен. Имаме си сертификат за автентичност, който ни приветства в култа на Razer, обичайния. Това е грип трейнер за Razer Naga. В общи линии това са едни неща, които се залепят на допълнителните бутони, за да ви помогнат, ако случайно ви е трудно да свикнете с копчетата, може да използвате тези гумички, за да си ги налепите по определени бутони и така по-бързо да свикнете с тях, но както писах в ревюто си на оригиналната Naga, препоръчвам въобще да не ги използвате, защото не е особено трудно да се свикне с копчетата. Ето тук има някакви препоръчителни тренинг разположения, но копчетата на Naga-та принципно са доста удобни и бързо се свиква с тях, така че ви съветвам въобще да не прибягвате към трейнера, за да привикнете по-бързо с копчетата на мишката. Quick Start Guide. Има описание кое какво е, отдолу под мишката, как се превключват нещата и информация за допълнителните грипове на мишката. Няма нищо общо с хрема грипа. Мастер гайда. Черничко, цветничко, дебеличко. Описание на това какво
прави софтуера, как се ползва, как се сглобява мишката, кое къде се включва, всичко, което трябва да знаете по темата. Това е Мануел е нещо си, което доколкото виждаме същото на френски. Между другото не знам дали обърнахте внимание, но и по кутията имам надписи на френски. Най-вероятно се дължи на това, че това е семпъл. Предполагам, че когато продуктите дойдат, те няма да имат надписи на френски и продуктово каталогче с разни интересни неща на Razer. Чакаме с голям интерес концата и разбира се задължителните два стикера на Razer, без които просто не може и както винаги съм казвал, една от основните причини да си купувам неща на Razer са стикерчетата. Продължаваме нататък с кутията. Интересен бокс, който се отваря от тук, в който по един много як рейзърски начин са разположени батерията на мишката. 3,7 волта, 1100 мАч. Зачетох се, че нещо не фърлям добре. И кабела на мишката, кабел с текстилна оплетка. USB-то от едната страна, входа на мишката за другата. Както знаете, при бежичите мишки на Razer, кабела ходи от компютъра към док станцията или от компютъра към мишката. След малко ще ви обясня за какво става въпрос, ако случайно не знаете. И двата допълнителни грипа. Нищо общо с хрема. Така, ето единия. Другия. Тях ще ги разгледаме след малко на самата мишка. Третия предплан на мишката. От сега ви виждам, че Naga Epic очевидно ползва култовата лъскава пластмаса, която изглежда много яко и е един истински магнит за отпечатъци. Така, продължаваме нататък. Ето е док станцията, която между другото е много тежка. Тук отдолу имаме копче за перване с мишката. Идеята е, че кабела се включва тук и си го включвате в компютъра, первате с мишката и мишката ви е безжична. Когато не ползвате мишката, просто я слагате на док станцията. Ако случайно батерията на мишката ви свърши докато играете, за да не я чакате да се зарежда, изключвате кабела и го включвате директно в мишката, чиста работа. Готино, че док станцията е тежка, защото има гумичка, така че да не се хлъзга по бюрото ви, да седи стабилна. И ето е самата Naga Epic. Махаме гадните станиолчета, които я пазят да не се изцапа. Трябва да почне да се цапа. Naga Epic, допълнителните бутони, наречения циферблат. Отдолу си имаме On-Off на мишката. Тук имаме плъзгач, който определя дали тези числа да работят като цифри или като нумпад. И имаме и копче за перване с док станцията. Кабела се включва тук, както казах, като това, което виждаме, че за разлика от мамбата, която имате копче, което трябва да дръпнете, за да откачите кабела, Naga Epic няма такова копче, т.е. директно включвате и изключвате кабела. Скрол, допълнителните бутони и сега да видим как се откача този грип
за да закачим другия. Принципно е нормално да погледнем в опътването как това се прави, но ние сме прота, така че няма нужда. Ето грип е махнат, взимаме батерията. Само че си изключи камерата и не виждам какво правя. Взимаме батерията. И я пъхаме вътре. И след това просто затваряме с грипчето. А може би не. Да, просто съм пъхнал батерията на обратно. Грипа пасва веднага. Ето така ще направим. Дам тефлонови кръчета. Имаме едно допълнително тефлоново кръче тук от тази страна. Да видим другите грипове. Естествено в блога ще има подробни снимки на мишката с различните грипове, така че ако сега не виждате съвсем добре разликата, не се притеснявайте. Това прилича на класическия захват. Точно така. Между другото, батерията си има копче. Клинк, клинк, клинк. Така. В гриповете май има магнитче, понеже пасват. Това е начинът, по който се държат за мишока. И друго, какво може да кажем за мишката? Да, тази мишка ползва многоцветната просветка, за пръв път показана от Razer в новия Razer Lachesis. Тоест, може да си настройвате нагата да свети в какъвто цвят ви е кеф, което е готин начин за персонализация. И ето как се включва кабела. Штрак. Мишката вече е с кабел. Штрак. Мишката е безжична. Включвате го в топ станцията. И готово. Когато не ползвате мишката, просто слагате мишока на топ станцията. Как става? Да. Така, и тя си се зарежда и седи фешън на бюрото ви. Това е съдържанието на кутията на Razer Naga Epic и скоро ще направя някакви клипчета с различните цветове и снимки с различните грипове, за да видите най-добре разликата. И в скоро време очаквайте по-подробните ми впечатления от мишката и това колко по-различна от Razer Naga. До тогава ревюто на Razer Naga може да бъде намерено в блога, като някъде отдолу ще сложа линк към въпросния, ако случайно сте го пропуснали. Това беше анбоксинга на Razer Naga Epic. Благодаря, че гледахте и до скоро.